Здравейте! Защото е пролет и в момента е най-интензивно ползването на лазери за епилация. Искам да ви разкажа какви са консумативите на лазерите за епилация. Знаете, че може би най-използваните два типа лазери, които се ползват за лазерната епилация, са диоден и александритен лазер. Да, има и други, но това са двата най-популярни лазери. Ще започна какъв е консуматива на апарата, когато говорим за диодна лазерна епилация. Ето тук, сега ще ви покажа ръкохватка на диоден лазер за епилация, като трябва да знаете, че самия лазерен излъчвател е поместен вътре в него. Това са едни барчета, според бройката им, толкова и по-мощна ръкохватка. И при диодните лазери самата ръкохватка е консуматива. Фирмите обикновено дават гаранция от 10 до 20 милиона импулса на такъв тип ръкохватка, като съм виждал да се повреждат при някои лазери, не говоря точно конкретно за този апарат, доста на по-малко импулси, но също така съм виждал и някои да издържат много над 20 милиона импулса. Много е важно кой е производителя вътре на модула, който съдържа въпросните диодни лазерни барчета. За съжаление, консуматива на диодните лазери е самата ръкохватка. Реално е почти невъзможно да бъде подменен лазерното модулче, което е вътре. На теория е възможно, но на практика това се случва много трудно, така че фирмата продава апарата, най-вероятно ще ви предложи да си смените цялата ръкохватка, а трябва да знаете, че тя не е никак евтина и може да е до 1/3 от цената на лазерния апарат. Какво се случва при александритните лазери? При александритните лазери там консуматива са така наречените флаш лампи. Флаш лампите могат да бъдат, в зависимост от мощността на александритния лазер, една или две на лазерна глава. Ето тук сега ще ви покажа какво представлява една флаш лампа. Ето я с прозрачна тръбичка, вътре с специален газ, най-често ксенон, и тя се вкарва в лазерната глава. Те могат да бъдат една или две флаш лампи, както казах, според мощността на лазера. При александритните лазери това е консуматива, той е значително по-евтин и се сменя в зависимост от начина на експлоатация, но обикновено александритния лазер, тъй като се търси максимално голям спот и максимално бърза работа, то александрита работи винаги на максимално изцеждане и поради тази причина флаш лампите при александритните лазери свършват много по-бързо в сравнение, ако те са в неодим як лазер. Реално те може да са абсолютно 1:1, но при александритните лазери наистина ги изцеждаме много по-бързо. В следващото видео ще ви направи сравнение как при едни александритни лазери лампите свършват много по-бързо, а при други по-малко, в зависимост от типа лампи. Така че това са двата основни консуматива според вида на лазера. Благодаря за вниманието.